жадна била. Стига толкова с мама, хайде. Айде на зайченцето една песничка да изпей. Айде, дядо. Айде. Зайче, зайче. Айде, хубаво зайче. Навънка ли ще? Няма вътре. Хайде, мама. Айде, ставай. Ставай бързо. Давай. Чакай да дава нас. Чакай да дава нас. Маймуна. Чакай. Ставай, мама. Ама ставай ли, мама? Ще да смачка. Бързо ставай. Чакай. Ида. Сега ще те хвана. Сега ще те хвана. Хайде, ставай. Къде ще ходиш? При баба. Баба ти готви. Хайде. Опа. Не може, мамо. Затворено е. Край. Не може да се отвори. Хайде тук, мамо, при цветенцата и колата. Хайде пак да натискаме и копченцата. Хайде, мамо. Хайде, мамо, да натиснем копченцето. Мами, виж. Хайде копченцата да натискаме там. Хайде да свири. Бу. Бубу. Айде, став. Бубу. На кого са тия ръкавици? Ало. Хайде, обади се по телефона. Ало. Хайде, мамо. Обади се, мамо. По телефона кажи. Ало. Хайде, ставай, ще караме, Буто. Бу, точно така. Хайде, ще караме. Ставай. Хайде, мамо, ставай, ще караме, Буто. Ало. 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 Иди да го лапаш, мамо, кажи, обади се по телефона. Обади се, мамо, по телефона. Да. Айде, мамо, обади се на тати, бе, мамо. Обади се, бе, мамо.